Международният фолклорен фестивал във Варна за 11-ти път изпъстри сцената на Летния театър. В първата фестивална вечер на 5 август въображаемото пътуване по света започна от България. На освежената от проливния летен дъжд сцена първо грейнаха децата и младежите от фолклорното танцово студио Варна с ръководител Мария Дражева. И малките и по-големите танцори предизвикаха заслужени аплодисменти от публиката с красивите си изпълнения. Те показаха, че традицията на родния фолклор е жива, а здравата и нишка ще крепи на уверените крилца на децата ни. Фолклорното танцово студио Варна е създадено през 1992 година към Двореца на културата и спорта, а по-късно преминава към Асоциацията за български музикално-танцов фолклор в града. Та включва две формации – детска от 6 до 14 години и младежка от 15 до 25. За 10 години творчески търсения студиото успява да издири и включи в репертуара си танци от различни етнографски области в България, изучавайки образците на българския танцов фолклор и търсейки нови форми за съвременното му интерпретиране. Студиото вече има няколко награди от национални конкурси и покани за участие в чужбина. Студиото беше създадено в едни много трудни години, когато всичко се разграждаше. Аз мисля, че това има някакъв знак и дано този знак да е на добро. Може би нещо емблематично има, не знае. Но работя с чудесни млади хора, много ентусиазирани, обичащи фолклора, с чудесни музиканти, много всеотдайни, за което изключително много им благодаря и съм задължена. И благодаря на които ние разработихме по-точно една мултимедийна дигитална система за фолклор, която има отново така задачата едно вече ново отношение към съхранението и разпространението на фолклора, не само в България, вече и по интернет. И това, разбира се, ние ще го покажем на предстоящата теоретична конференция, която се провежда в рамките на фестивала. Ще имаме тази година, както споменах преди малко, имаме 10 годишнина и всичко това, което сме разработили, ще намери място в нашите представления.